руснакът Юрий Гагарин е излетял в космоса преди 3 години, а достъпването на американците Армстронг и Олдрин на Луната ще изминат още 5. Светът слуша 4-те дългокоси момчета от Ливърпул, легендарните Beatles, а шампион на България за 1964 година по футбол е отборът на Локомотив София. Същата тази година във Велико Търново се открива като самостоятелно средно професионално училище, търговска школа с 2 паралелки и 2-годишен курс на обучение, днешната професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Първият директор на училището е Никола Младенов, а първите учители, 6 на брой, са Елена Давидова, Йорданка Стойкова, Трифунка Танасова, Виолета Василева, Георги Михайлов и Стефка Козарова. Обречено на скиталчество и бездомничество, училището сменя сгради, търсики подслон в различни учебни заведения. От икономическия техникум през техникума по строителство до сградата на бившето медицинско и по-късно спортно училище. Тези трудности не пречат на сплотения колектив да работи, да изпраща първите си випуски, да организира интересния и разнообразен живот на възпитаниците си. Годината вече е 1971. Директор на училището е Стойчо Дулевски и поредният випуск на училището тържествено получава своите дипломи. Светът продължава да слуша Beatles, въпреки че групата официално спира да съществува през декември 1970 година. Космосът е пренаселен от космически кораби и спътници. Увеличил се учителския състав и учителите позират за обща снимка, а у нас времената са социалистически, които отдавна вече наричаме минало. Учим се под строй, празнуваме под строй. Ето ги учителите от училището в 1973 година. Междувременно през 1972 училището прераства от професионално техническо училище Петило в СЕПЕТИЛ, средно професионално техническо училище по обществено хранене. На 18 февруари 1974 година Държавният съвет на Народна република България утвърждава предложението на колектива на училището за име на СЕПЕТИЛ по обществено хранене да се приеме името на доктор Васил Берон, видният наш възрожденец енциклопедист. Наред с трудовете си по медицина, естествознание и археология, той пише и в областта на рационалното и диетично хранене. Ученици на манифестация по случай един национален празник, който отдавна вече не празнуваме. Днес учениците не познават думата манифестация, но за по-възрастните това са спомени с различна стойност. След период на забрава, днес нашите ученици са в първите редици на празничните шествия. Така се наричат вече тези празнични прояви. Това са кадри от бригада. Учениците в онези времена учат, но и помагат с труда си в селското стопанство. Бригадите са приятен момент, емоции и купон, както казваме днес. Тези момичета войници са ученици от нашето училище и са на така нареченото начално военно обучение, през което задължително е преминавал всеки български тинейджър. Ето и момчетата. Днес се връщаме към тези забравени, но полезни знания и вече има задължителни теоретични часове по военно обучение. Учителите от училището намират време за туризъм. Ентусиасти, природолюбители, те сякаш предопределят бъдещето на училището – туризмът. Сплотеният колектив има един изключително задружен, активен и динамичен живот, за който си спомнят и до днес с умиление. Националните туристически обекти са тяхна страст, защото обичат родината си, познават я и внушават това на възпитаниците си. Ето една страница от албум на абитуриенти от 1966 година. Задължителните барети за момичетата и фуражките за момчетата с монограма на училището. Това е част от униформата на всеки ученик, мил спомен за всеки от онези времена. Пак се върнахме към униформите, но вече в 21 век, а днешните ученици от нашето училище наистина са модните икони на града със своите униформи. Годините минават, училищните делници и празници се редят в шарена плетеница. Бъдещите готвачи и сервитьори усвояват тънкостите на професията под вещото ръководство на специалисти, подготвят кулинарни изложби, които са събития в града ни. Директор на училището на границата на започналите генерални промени в обществото ни 1990-91 година е инженер Елена Колева, дългогодишен учител и помощник директор в училището. Снимка от абитуриентски бал. Това са щастливите абитуриенти от СЕПЕТИЛ по обществено хранене от 90-те години. С тях са и техните учители. Това е абитуриентска мода от 90-те години на 20 век. И пак обща снимка на учителите, годината е 1995 година, а вече директор на училището е Бонка Караиванова. Училището вече е средно професионално техническо училище по ресторантьорство и туризъм и отбелязва особено тържествено 30-та си годишнина.
Бъдещите специалисти показват пред великотърновската общественост какво са усвоили и научили от учителите си спешни кулинарни изложби. Учениците учат, практикуват, състезават се в състезания за знаещи и можещи и заемат призови места в тях. Провеждат практиките си в обекти по Черноморие. Времената вече са други, ритуалите също. Това е освещаването на новото знаме на училището. Годината е 2001, а от 1999 вече сме техникум по туризъм. За първи път се извършва прием на ученици след завършен 7 клас, а хотелиерството се утвърждава като цялостна насока в училищната политика. Училищният двор се оглася по всеки официален повод от химна на републиката. Звучат топли думи към новоприетите ученици или поредните випуски. Кулинарните изложби са наша запазена марка. Пак смаяхме в търновската общественост и за 35-та, и за 40-та си годишнина. Ежегодното участие в състезанията от националния календар, както и в рамките на националния ден за хляба Спасов ден, дава възможност не само да примерим сили с другите като нас, но и да научим нещо повече, пък и да победим, защото сме много добри. А възпитаниците ни сред най-добрите измежду съучениците от сродните училища носят награди, оставят отлични впечатления. Това го твърдят знаменитости в бранша. През 1995 година излиза и първият випуск от изключително атрактивната специалност кетъринг. Това не са кадри от някоя лъскава реклама, а нашите продавач-консултанти на практика в една от големите вериги магазини. Там ги ценят високо и ги търсят като бъдещи техни служители. През 2002 година на входа на училището бе монтирана паметна плоча с името на патрона ни, а от 2003 и 2004 година вече сме професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Нашите учители позират за снимка. Годината е 2004. Ако си поставите за цел да следите кадрите внимателно, ще установите, че учителите от професионалната гимназия по туризъм не остаряват. Времето е безсилно пред духа и визията. А животът продължава. През училището преминават стотици ученици. Ние сме сред най-добрите готвачи, хлебари, сладкари, сервитьори, бармани в региона и страната. Аранжираме тематични маси. Вижте сами какъв професионализъм. Включихме се в националната инициатива и преписахме история славянобългарска на Паисий. Математическа лингвистика. Оказва се, че и това го можем. Цонка и Нона са призьори от състезанието през май 2006 година. От май 2007 се въведе присъждането на почетното звание Бероновец за отличника на випуска с особен примус към училището. Първият бероновец е Цонка Райков. Дойде времето на проектите. Гимназията ни активно участва в разработването на много проекти, особено в последните години. Религиозният туризъм също е проект. Това е новосъграденият от учениците ни параклис Свето Богоявление. През пролета на 2007 посрещаме баба Марта с мартеници собствено производство, изработихме и огромна мартеница в подкрепа на българските медици в Либия като част от инициативите "Не сте сами". Това са нашите театрали по проект "Училищен театър". Постановката е по случай 44-та годишнина на гимназията. Пак по проект нашите ученици получиха възможност да проведат производствената си практика в хотели и ресторанти в Италия. А междувременно се здобихме и с нова фасада. Боядисана с нови дограми, с подход за инвалиди, с обновен с фитнес уреди физкултурен салон. Като част от историята на гимназията доживяхме и това – първата общонационална учителска стачка в историята на България. Хора с активна гражданска позиция, нашите учители са в първите редици на справедливия протест. В името на качественото образование те излязоха в есента на 2007 година, заедно с всички други свои колеги по улиците и площадите на Велико Търново. Те бяха и сред първите пред Министерския съвет, пред Народното събрание, заедно с всички учители от страната. По това време в нашата гимназия тече първото учителско училищно състезание под наслов "Стига сме пазили нашите тайни", организирано от инженер Елена Панайотова и учителите по хлебопроизводство и сладкарство. Стачката продължава, но нашите учители не са свикнали да бездействат, за разлика от тези, които на държавно ниво трябва да решават проблемите на образованието. Докато министрите организират и разтурят седенки, в учебната работилница в гимназията е даден старт на състезанието за направа да напити по строг регламент. Математици, психолози, филолози, икономисти, хигиенисти показват, че могат да умесят добър хляб, а хлябът е по-голям от всички, дори от министрите. Напрегнатото състезание не попречи, освен да месят, да втасват, да пекат, да се разтоварват с богата мажоретна програма. Строгото професионално изключително справедливо жури оцени изделията и връчи медалите. Тук всички бяха победители, за разлика от стачката, където победители нямаше. Правим успешна реклама. На общоградските паради на училищата ние сме най-интересни и атрактивни. Сравнете сега и преди. В крак сме с най-съвременните изисквания за мода в работното облекло. Изделия от практически изпит на наши ученици. Майстори са, нали? Коледен маскен бал. Явна е ориентацията към туристическата анимация, тази търсена в туристическият бизнес специалност. Гости от Испанското професионално училище, подобно на нашето, по проект Леонардо, завиждат благородно на модерното обзавеждане в учебните ни кухни. Годината е 2007. Добре дошли в учебния ресторант на професионалната гимназия по туризъм. Една прекрасна придобивка. А как е било в миналото? Сравнете.
И пак състезание, и пак награди, защото просто го можем. Това са призьорите от Мартенското регионално състезание за млад готвач, сервитьор и барман през 2009. Пазим традициите и духовността, честват се народните будители, годишни на Левски, Вапцаров, срещаме се с личности на духа като поетът Матей Шопкин. За 45-та годишна на гимназията нашите ученици вече са с униформи, красиви, модерни и придаващи неповторим облик, правещи ни уникални. Работните облекла също носят отличителната специфика на всяка специалност. В дните преди празника интересна презентация направи гост-лекторът господин Марковски, председател на Българската асоциация на професионалните сомелиери. Наблюдавахме демонстрацията на уникалното изкуство карвинг от бивши наши ученици. Традицията е на всеки кръгъл празник на гимназията венец и минута мълчание пред апостола. На празникния концерт всички пеем "Хубава си, моя горо", заедно с гласовитата наша ученичка Рали. На 46-та годишнина пък вече си имаме актьори, почти като истински. Нашите ученици играят на голяма сцена, тази на музикално-драматичния театър Константин Кисимов, и представят постановката "Криворазбраната цивилизация" с огромен успех. С дни на отворени врати, изложба "Кръгла маса", за упокойна молитва и тържествено шествие отбелязахме 185-та годишнина от рождението и 100 годишнината от смъртта на доктор Васил Берон. Специален гост бе родственикът на патрона доктор Петър Берон. Театралите ни представиха постановка, разказваща за важни моменти от живота на видният възрожденец. Нели Петкова, Бероновец, випуск 2008, Александра Костадинова, Бероновец, випуск 2009 и Десислава Антонова, Бероновец, випуск 2010. Домакини сме на първата панорама на професионалното образование. Всички отчитат перфектна организация и отлично представяне в надпреварите на домакините. Професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон, Велико Търново. И като гости също сме перфектни. На втората панорама в Пловдив отборът ни отново е сред първите в различните категории. Сред първите сме на Националния събор на хляба Спасов ден, на Булпек. Вече мерим сили и при сомелиерите. А в училището интересните изяви не свършват. Откъде е дошла храната, маскен бал, празнуваме и нови празници като този на Вси свети, нали изучаваме активно английски. В крак сме с новите научни открития и технологии в професията, наблюдаваме демонстрация на молекулярна кухня, в която се срещат кулинария и химия, и пак прощаване със знамето, благодарности от сърце за учителите и традиционното прощално хоро. Випуските си тръгват и казват "Довиждане", а не "С Богом" на своята гимназия. Бероновец на випуск 2011 е Мария Колева. Освен отличният успех и активността и през целия курс на обучение, чаровната девойка бе изключителна водеща на филмите, които БНТ засне и излъчи за нашето училище. Гледате кратко видео, подбрани кадри от всичките заснети и излъчени по националната телевизия 60 минути. През 2011 година БНТ засне поредица от 15-минутни филми за гимназии в страната под наслов "В час ли си" от рубриката "Моето училище". Снимачният екип дойде в гимназията ни, за да заснеме един филм от 15 минути. При нас обаче се наложи екипът да остане 2 дни, защото за първи път попада на толкова много дейности в едно училище и вместо един направи 4 филма по 15 минути. Учениците ни представиха гимназията си и специалностите в нея много интелигентно, с много настроение и желание да покажат и разкажат колкото може повече за това, което им дава професионалната гимназия по туризъм. Горди сме с нашите ученици. Няма място за излишна скромност. Наистина сме много добри. Показаха го и по централната телевизия. Няма по-голямо доказателство за успеха на едно училище от самите му ученици, от ентусиазма и желанието им за изява. Нашите ученици го направиха, правят го и до днес, и е истинско щастие и удовлетворение за учителите да работят с такива млади хора. Великотърновската общественост ще запомни невероятната атракция, която представиха нашите ученици и колеги Коледа в Централ Мол 2011. Представихме мега шоу, аранжирахме маси и меню за бъдни вечери и Нова година, демонстрация на декантиране на вино, барманско шоу, аниматорите организираха игри с най-малките посетители на мола. На 47-та годишнина на гимназията театралното студио Бероновец представи постановката "С любовта шега не бива" по класически литературни текстове. Нашата ученичка Стефани бе отличена на фотографски конкурс с тези великолепни снимки, а като истински европейци нашите момчета развяха европейските знамена в Деня на Европа, защото сме най-представителни. А на 48-та годишнина се отдадохме на спорт и туризъм. Поход до Света гора, игри на чист въздух и много настроение. Гостуват ни известни професионалисти от бранша. Домакини сме на браншови инициативи.
Годината вече е 2012. Главната улица на Велико Търново сякаш е същата, но от първата снимка в началото на нашия филм до сега са изминали 48 години. Отново се връщаме към добрите стари традиции на кръжоците. По проект Успех сформирахме 29 клуба за извънкласни дейности и нашите ученици с голям интерес се включват в клубовете по спорт, опознават езика на тялото, дебатират по актуални въпроси, овладяват карвинг изкуството, усвояват предприемачески умения, усъвършенстват английски език, пропагандират здравословното хранене, приготвят традиционни екзотични ястия, правят телевизия, играят в театър, спускат се в пещери и още много интересни занимания. Бероновът за 2012 е Енчо Енчев. Ученик с изключителна активност, представиш гимназията ни достойно. В инициативата «Менеджер за един ден» Енчо бе министър на икономиката и седна в стола на тогавашният министър Трайчо Трайков. Новата 2012 и 2013 учебна година започна така с нов директор, госпожа Татяна Данчева. Репортаж от тържеството за откриване на новата 2012-2013 година. БГТ ТВ желая на всички учители и ученици от професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон здраве и успехи! Имам честа да предоставя думата за приветствие на новата стопанка на нашия общ дом, професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон, познатата ни и обичана госпожа Татяна Данчева. Да я посрещне и подобавам. Скъпи ученици, уважаеми колеги, много ви благодаря за топлото посрещане и искам да се обърна към вас със следните думи. Отново е 15 септември. Скъпи ученици и уважаеми колеги, нека всички идваме тук, в тази сграда, с мисълта, че това е нашето училище, че то ще бъде такова, каквото ние го направим. Да носим неговия дух, да работим така, че да се гордеем с него. На добър час през новата учебна година. И се занизаха дни, изпълнени с много труд, с много изяви на нашите ученици, с активна работа по проекти и с много успехи. На госта ни е омбудсманът на Република България Константин Пенчев. Нашите ученици повеждат шествието на 250 професионални готвачи в Международния ден на готвача. По традиция, учениците ни участват в общоградското отбелязване на Никулден и кулинарният фестивал Пъстра трапеза с атрактивни изделия. Бероновец на 2013 е Мартин Гранчаров. На най-високия професионален форум «Панорамата на професионалното образование» в 2 поредни години, 2013 и 2014, сме сред най-добрите. Надежда Василева е национален първенец златен медалист в категорията «Най-добър млад хлебар-сладкар». В първата петица сме и при кулинарите, барманите и сервитьори. Поредната нова учебна година се открива лично от кмета на Велико Търново Даниел Панов, впечатлен от нашата активност. Нашата гимназия влезе в Асоциацията на Кеймбридж училищата в България. Това даде възможност в училището да се въведе системата на Кеймбридж за обучение по чужд език. Учениците ни вече се явяват на изпити за покриване на различните нива за владеене на езика, а училището ни може да издава съответните сертификати. Домакини сме и на деня на Кеймбридж за 2015 година. Не може да не се похвалим с бижуто на нашата гимназия. Учебният кабинет по сомелиерство, открит и осветен по случай 49-та годишнина на гимназията, пак осъществен с проект, който разработихме и реализирахме. Само който не знае какво тайнствено, неизследвано и неизползваемо подземие беше това място, не може да прецени колко труд, средства и фантазия са отишли, но безспорно резултатът е уникален и ние много се гордаем с него. Вече мислим и над следващи проекти, с които да освоим, преобразим и направим модерни зали и от другите подобни избени помещения в гимназията ни. Нина Гаджева, ученичка от нашата гимназия, беше президент на Република България за един ден в рамките на инициативата «Менеджер за един ден», а бъдещето ще покаже дали това няма да стане и реалност. Нина и Бероновец за 2014 година на нашата гимназия. Зрелостничката от Великотърновската гимназия по туризъм доктор Васил Берон Нина Гаджева замести за един ден президента Росен Плевнелиев в рамките на 13-та инициатива «Менеджер за един ден». За трета поредна година президентската институция се включва в идеята, като тази година почти целият екип на държавния глава беше сменен от 7 момчета и момичета. За да седне на горещия стол на властта, Нина е подбрана сред над 1000 от кандидатствалите в кампанията момичета и момчета от цялата страна, изпратили автобиография, препоръки и мотивационно писмо до организаторите на «Менеджер за един ден». Гаджева вместо Плевнелиев. Нина.
Здравей, добре дошла. Въпросът е защо ти беше този зор? Защото това беше една от най-големите ми мечти всъщност. Исках да видя какво е да бъдеш лидер на нещо, което наистина обичаш, а именно собствения си народ. Другото защо? Защо те избраха? Ти 2 пъти кандидатстваш, нали? Да, миналата година ме избраха да бъда дипломат за 1 ден в посолството на Съединените американски щати. С господин Плевнелиев лично двамата си говорихме повече за туризъм, тъй като аз уча в професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Това е честно. И наистина обсъдихме възможностите за развиване на културно-познавателния туризъм в България. Да. Това е тема, която мен и това вероятно му е дало някои идеи. Надявам се. Не ти ли каза? Не. Държавни тайни. Държавни тайни. Ти си много лъчезарна. Бегай вън от политиката, не ти трябва. Дръж си хотелиерството. Благодаря ти, моята молитва. Наред с всичко, нашите ученици активно спортуват. Пламена е втора по стрелба с лък. Любослава е нашата гордост с многобройните си отличия от състезания по танци у нас и в чужбина. Станислава получи международен сертификат за предприемачески умения. Детелин пък получи сериозно отличие от Европейската комисия за превод на английски. Домакини сме на дебютьорски форуми и още много прояви успехи. Знамето за началото на 50-та юбилейна година на гимназията е издигнато. В чест на празника правим този филм, но е невъзможно да покажем всичко, което се случва почти всеки ден в гимназията, която сбъдва мечти. Та, като говорим за мечти, вижте още една сбъдната наша мечта. Пак активна работа по проект, който спечелихме. Така бяхме свикнали да изглеждат коридора и стаите, но това беше преди. В началото на декември 2014 дойдоха строителите и в края на януари 2015 като крайен резултат имаме това. Харесва ли ви? Не училище, а бизнес града. Целият първи етаж има нов облик. Внушително и стилно, чисто, интелигентно, светло и комфортно. Ново оборудване с чинове, интернет във всяка стая и голям плазмен телевизор. Ученици и учители с удоволствие и пораснало самочувствие учат и работят тук. Мечтите се сбъдват, а ние продължаваме да мечтаем. Амбициозната цел на ръководството и учителския екип е и в най-кратки срокове цялото училище да придобие такъв модерен облик, а ние доказахме, че постигаме целите си. Много учители са преминали през нашата гимназия в различни периоди от историята й. Тук са някои от тях. Молим да ни простят тези, чието фотографии ни открихме в архива. С благодарност изпомняме за всички, защото те също са част от пътя на бероновци. Да споменем и тези, чието живот премина тук, в гимназията, и които излязоха в голямата ваканция, наречена пенсия. Училището ни е в сърцата им, а то пази дирята им. Няма как да не отбележим живата история и памет на училището ни Трифонка Атанасова. Тя е от основателите на училището и въпреки, че отдавна е в пенсия, до днес тази уникално жизнена жена е често тук при колегите си, живее с пулса на гимназията. Бъди и все с този дух, госпожо Атанасова. Бъдете дълги години живи и здрави, скъпи колеги. Тъжно е, но да сведем глава пред тези, които бяха тук, оставиха сърцата си и се преселиха в гимназията на вечността. Непрежалимите колеги отишли си от този свят. Вечна им памет. Включването и работата ни по проекти отвори невероятни възможности и създаде активни контакти и авторитет на гимназията ни като модерно, отворено към Европа училище. Още не приключили няколкото проекта по секторна програма Леонардо да Винчи и Коменски, новата 2014 и 2015 стартира с 3 нови проекта по програма Еразъм Плюс. През 2012 и 2013 пък стартират проектът на нашето образователно министерство ученически практики, който предостави достъп на учениците до реална работна среда. 80 ученици от нашата гимназия работят на позиции готвач, сервитьор, барман, камериер, детски аниматор в туризма и спортен детски аниматор в различни организации. Работата по проекти активира всички колеги в различни дейности, но и резултатите са изключително удовлетворителни и ни радват. Щастливи сме, когато наши ученици се реализират успешно в живота, гордеем се с тях. Първият випуск аниматори вече работи в наши и чужди курорти. Яна посещава бившето си училище вече като представител на Българската асоциация за кулинарна култура. Венцислав Влахов е втори в надпреварата най-добър сомелиер за 2014. Александър е утвърден ресторантьор в град Елена, майстор в различни професионални надпревари. А вижте този младеж, не може да ни е приятно да чуем това. Здравейте! Казвам се Пламен Качамаков и съм бивш възпитаник на гимназията по туризъм, която към годината на моето завършване беше техникум по туризъм. Работя в една
от най-големите световни хотелски вериги, именно Рио хотели и резорти. Всъщност всичко започна в това училище. В това училище с тези преподаватели, в тези класни стаи, с една голяма мотивация искам да ви вдъхна кураж и да ви уверя, че можете. Стига да искате, можете да покорите всички световни върхове. Училището е прекрасно, преподавателски екип също, изключително професионалисти, така че учете и вземайте максималното от това училище. Бих искал да поздравя всички преподаватели, бих искал да им благодаря за търпението, което са имали, да направят от мен и от нас това, което са направили, защото това е изцяло тяхна заслуга. И да пожелая успех на това прекрасно училище да бъде и да пребъде. Благодаря ви. На вашето внимание е екипът. Те подготвят бъдещите мастер-шеф на България. Те са Роси Илиева, Веска Веселинова, Татяна Панайотова. Нямаме толкова време да изброим призовите места на възпитаниците им в различните надпревари по професията. Тези момичета са наистина господари на гурмето. Това е мъжката част на направление ресторантьорство. Инженер Николай Иванов, инженер Живко Миланов, Валерий Желясков. Те подготвят атрактивни бармани, сервитьори, а от няколко години и сомелиери. Добра работа, колеги! Икономическите предмети. Маргарита Маринова и Галина Атанасова. Главен учител и представяща достойно гимназията ни с учебно-тренировъчните фирми, в които учениците прилагат на практика предприемаческите и бизнес уменията, печелят призови места на състезания и форуми. Инженер Славка Проданова неуморно генерира интересни идеи, които прилага чрез своите възпитаници в учебната компания Бояр Dreams. Сред акционерите, преминали през тази ковачница за предприемачи, са един министър и един президент за един ден. А защо не и реални в бъдеще? Въпрос на време е. Хотелиерство и туризъм. Снежана Стефанова прокара партината на екскурзоводството и туристическата анимация като нови специалности и вече женим успехите на възпитаниците. Инженер Елена Панайотова, като специалист по хлебопроизводство и сладкарство, постигна през годините с възпитаниците 10 първи места в национални състезания, прокаря пътя на карвинг изкуството в гимназията. Английски език. Един сериозен ударен екип, сред които са Тони Манчев, Люба Диманова, Йорданка Бинева и двете свежи попълнения в екипа Поля Петрова и Цветомила Банкова. Прибавяме и Ваня Штъркова и се получава сериозен труд на колегите, благодарение на който ни приеха в Асоциацията на Кембридж училищата и учениците ни сериозен фактор на националните състезания по езика. Немски език Евгения Тонкова, руски и френски Румяна Ошкина. Поддържат интереса към езиците си, правят състезания, представения, канят интересни гости. Български език и литература предметът, възпитаващ духовност. Това е младото попълнение Станислава Димитрова. Флорина Борисова, главен учител, организира шоу-програми, прави първата ученическа телевизия ПГТ ТВ. Борислав Минчев, запазена марка за него са внушителните чествани на патриотични дати, национални герои и празници, прави ученическия театър Студио Бероновец и ни представя атрактивно пред обществеността. Математиците Димитър Благовестов и Ванюта Недялкова, която от години подготвя състезатели в математическата лингвистика, на пръв поглед далечна от нашите специалности област, но се класират начални места в състезания наравно с учениците от математическите гимназии. Информатичките ни инженер Виолета Василева, Анелия Стайкова и Евгения Бардарова. IT-технологиите са настоящето и бъдещето и под ръководството им нашите ученици мерят сили и успешно ни представят на състезания и форуми. Историчките Марияна Маринова, Бистра Стефанова възпитават у учениците активна гражданска позиция. Провокират ги да дебатират по актуални обществени проблеми. Будят родовата памет и връзката с родното. Възпитават истински българи. Евгений Коев, географът планинар, природолюбител, катерач, спелеолог, краевед, волейболист и още много, той умее да ентусиазира и увлича учениците за всяка полезна инициатива. Химия Галина Йорданова. Предава на учениците си своя интерес към кристали, камъни и минерали. Физика. Нели Георгиева разгадава в клуб световните тайни и загадки. Биология. Албена Иванова. Има за своя кауза екологията. Физическо възпитание и спорт Георги Димитров и Никола Генчев. Те поддържат спортни и състезателен дух на учениците в различните отбори по различни видове спорт. Организират шествия, а Георги Димитров има склонност и към изкуството. Изработва дървопластики, прави изложби, мартени за сурвачка, все атракции за училището.
Психологът Грета Петрова се грижи за психологичния комфорт и на ученици, и на учители. Маргарита Вакова не е само библиотекар. Тя е всичко, тя е дялан камък и може всичко. Безценна е за ученици и колеги. Непедагогически персонал Краси Георгиева, технически секретар. Точна, акуратна, любезна. Другата Краси, главният счетоводител Краси Кернова и Йорданка Папазова, оперативен счетоводител. Те са най-ухажваните, парите са в тях. Касиер калкулант, усмихнатата Шерин. Господарката на ученическия стол, Росито и Пепито. Всички тичат да се подкрепят при нея в междучасията. А Петко е елтехник, шофьор, по съвместителство озвучител на нашите празници. Шефа, както го наричат учениците, Георги Ангелов и неговият колега Митко. Те са не само стабилна охрана, те са и много други неща. А без тези момичета никак не можем, нашите хигиенистки Гинка, Тотка и Гюлер. По традиция, започнат от първите учители в училището, екипът на гимназията ни всяка година посещава забележителни места от родината, съчетава приятното с полезни тренинги и обучения. Помощник директорите Валя Пилева отговаря за учебната дейност, учител по предмети от философския цикъл и инженер Божия Михайлова, помощник по учебно-производствената дейност, дългогодишен учител по специални предмети, прокара пътя на специалността кетъринг. Знаете ли каква е тайната на успехите ни? Тя е ето тук, пред вас. Един амбициозен екип, работещ много и неуморно, както и през всичките години преди това, разбира се. В синхрон, с взаимно разбиране, уважение и сътрудничество, с ясното съзнание, че единствено модерното и обърнато към интересите на учениците обучение прави гимназията ни привлекателна. Но всичко това се случва благодарение на осигурената ни атмосфера на доверие и колективизъм, спокойствие, толерантност, поощряване и стимулиране на всяка инициатива. Работи се спокойно и за това има големи успехи. За този чудесен микроклимат говорят усмивките на всички колеги минути преди поредния експедитивен и ползотворен педагогически съвет. И никак не е пресилено, нито е маловажно. Пред нас е един директор, който мисли модерно и в перспектива, безпрекословно вярва на екипа си и го уважава. Хайде, колеги, съветът започва. Здравейте! Щастлива и горда съм, че съм част от екипа на професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон на 50 годишния юбилей. Благодаря на всички учители и служители, основатели или преминали през училището ни в различни периоди от историята му до тук. Убедена съм, че всеки един от тях е оставил част от себе си в тази сграда, в тези класни стаи и в съзнанието на нашите ученици. На настоящите си колеги благодаря от все сърце за ентусиазма и всеотдайността, с които ежедневно правят гимназията ни едно от най-активните и най-атрактивните училища в града. Училище със свой неповторим облик, признато и уважавано в региона. Нека си пожелаем успехите да бъдат все така наш спътник и за в бъдеще, да посрещаме и изпращаме много нови випуски, за да може и на 100-ната годишнина на гимназията, когато ние ще бъдем вече в историята, бъдещите стопани на училището ни да се гордеят с постигнатото от нас. Бъдете здрави и на много елета!